Разбираме, че господин Андрей Ковачев е ограничен много във времето заместник-председател на ЕНП. Именно господин Вигенин стигна до председател на Европейската комисия и завъртането в пространството на името на социал-демократа Тимерманс, което сякаш в ЕНП звучеше доста странно. Така ли е, господин Ковачев? Да, така. Категорично групата на Европейска народна партия седи зад нашият кандидат Манфред Вебер. За Европейска народна партия са гласували над 40 милиона европейски гласоподаватели от над 200 милиона, които отидоха на европейските избори, което е пък над 51% от имащите право на глас в Европейския съюз. И ние смятаме, че това е демократично, прозрачно, справедливо, когато си победил на европейските избори със своя кандидат, той да получи позицията на председател на Европейската комисия. Всичко друго и обясненията, които бяха дадени за нас, неприемливи, категорично неприемливо. Господин Макрон също не се е родил като президент на Франция. И да се говори за това, че един или друг нямал опит, когато по един прозрачен начин ние сме направили изборът на нашите кандидати, водещите кандидати, господин Вебер и господин Тимерманс, и след това, които проведоха самата президентска, извинявайте, кампания на европейските избори. Групата на Европейската народна партия седи зад кандидатурата на Манфред Вебер. Спрягнете имена госпожа Кристалина Георгиева и госпожа Мария Габриел за позициите. Вие чухте преди малко в анонса, господин Ковачев. Как бихте ги изкоментирал, защото тук по-скоро критична бележка чухме от господин Вигенин, с който ще продължим след малко? Спрягат се над 10 имена. Ние не сме гадатели, не сме участници в Европейския съвет. През миналата нощ, тази сутрин, утре в 10 часа, това са възрастни хора, които имат своето своята възможност да намерят най-доброто решение, най-добрият компромис, но пак казвам компромис, който не прави от друга страна компромис с демокрацията и с изборите на европейско ниво, които се проведоха. Разбира се, че винаги ще сме радостни. Аз също се присъединявам към това, което каза господин Вигенин. Ако българин бъде номиниран за който и да било висок пост в Европейския съвет, но това са неща, които в момента може само да гадаеме и няма никакъв смисъл от това упражнение. Утре в 10 часа, когато се съберат лидерите, отново ще видим дали ще стигнат до решение, дали ще бъде на 15, дали ще бъде септември месец. Европейския парламент е отделна институция от съвета и от комисията и ние ще си избереме нашия председател на Европейския парламент и заместник председателите. Господин Ковачев, значи остава отворена вратата за тези кандидатури. Разбираме, те първа, разбира се, ще се реши, но от гледна точка на Вебер Тимерманс, големия сблъсък за председател на най-влиятелната институция Европейската комисия, така наречената изпълнителна власт в Европейския съюз. Все пак вие казвате ЕНП победи и за това е най-логично Вебер да е председател. От друга страна обаче вие споменавате именно демокрацията и в крайна сметка, ако не може да съберете мнозинство, е нормално да се търси компромис. Да, така е. Ние нямаме пълно мнозинство, но имаме най-много представители в Европейският парламент. Разбира се, че искаме да търсиме с нашите колеги от социалистите, от либералите, които сега се наричат по друг начин в Европейския парламент заради господин Макрон, и от всички други, и от зелените, от консерваторите, да намерим възможно най-голямо мнозинство за един силен мандат на следващата Европейска комисия, която да има самочувствието да бъде ефективна и да работи в интерес на европейските граждани, в интерес на договорите на Европейския съюз, които те имат да изпълняват. И все пак, ако господин Тимерманс стане на председател на Европейската комисия, каква Европейска комисия за Европейския съюз в следващия мандат? Предвиждате ви, господин Ковачев. Не предвиждам да е много силна тази комисия, защото ние нямаме желание в момента да правиме този компромис. Говоря за групата на ЕНП в Европейския парламент. Това какво ще реши съвета, ще видим дали утре сутрин ще реши. Виждате колко е трудно решението. Преместиха го за утре сутрин в 10. Може и тогава да не стане. Може за 15. Може за септември месец да се промени и състава на самия Европейски съвет след изборите в Гърция, след изборите в Австрия. Така че Европейския парламент ще започне да функционира, ще имаме председател, но дали съвета ще се обедини около едно
име, което ще събере мнозинство. Това ще видим в следващите няколко дни или утре още. Но пак ви казвам, това би било компромис, който за нас не изглежда логичен. Когато си спечелил изборите с прозрачна кампания, знаеш кой е кандидата вече от над 6 месеца от миналата есен, и сега изведнъж да казват, да, така е, но ние не ви харесваме вашия кандидат. А евентуално бихте ли направили компромис с българския интерес, ако Тимерманс каже, нека подкрепете ме, аз ще помогна на България да влезе в Шенген, в еврозоната. Знам, че холандците са много против по принцип нашата кандидатура. Така е. Холандия блокира от много време вече, от години нашето влизане в шенгенското пространство. И аз не искам да гадая. Наистина смятам, че няма смисъл от това пред медиите ние да говорим какво би станало ако. Ами, нека да стане, нека да излезне съвета с съответните имена и тогава вече наясно ще може да направим нашата позиция. След малко влизам на заседанието с господин Манфред Вебер и с другите заместник-председатели на групата на Европейска народна партия в парламента. И точно това, което вие ме питате, ние ще обсъдим след буквално то започна за заседанието и аз трябва да отида там. Добре, благодаря за отделеното време. Андрей Ковачев, заместник-председател на ННП. Връщаме се